И какво става, хора? Аз съм Геймс от 25. И това е втори епизод на Майнкрафт. Надявам се първи епизод ви е харесал, който е гледал, ще го види в горния десен ъгъл. Така. Умри, бе, аз. Свиня. Ли. Така. Айде. Съберем дърва, ако не намерим случайно село, ще си построя една къщичка и просто... Абе, щупи се. Така. Пичове, не знам какъв е шанс в момента да намеря село, но ако не намеря, наистина си построя една къща и защото сега трябва да ядем. Изяхме общото месо. Опа. Сега обаче ще спим. Добре, пичове, нека продължаваме да експлорваме. Не ме трябваш, ти не ме трябваш, ти не ме трябваш. Нали, това ще го запазваме за това. Ти идваш тук, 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 ти си почваш там. Абе, това ще е добре. Но намерим село, хора. Но намерим, че миналия епизод беше тегавиче. Докато не снимах, защото не трябваше да паузирам за един момент, защото беше вечер. Вечерта беше партиган. Два пъти умрях. Два пъти си изгубих нещата. И на цяло живота е прекрасен. Обаче ти свърши. Трябва да ходим на село. Ето гледайте колко бързо ви ставам гладен. Овца, овца, ела. Мира, овцо.
Уви. Може да го... О! О, уай! Пичове. Това за мен е много добре. В смисъл, на мен това ми хареса. Е такова красиво. Не, аз ще си събера малко, бе. Това много ми хареса. Зайчета, не да ги убием. Или ще убием едно, си направим... Като си направим печка, си направим нещо заешко. Е, не, няма да се случи. Не! О, дава, умри говедо. Умри говедо. О, тук е пълно сядене, пичове. Пълно е сядене. Без ни говеда. Ако ще съберем кожа, ще може да си направя броня. Ела говедо. Ела тука, бе. Говедото тук да умира. Бягай пъти, бе. Овцето умира с двама. Не, бе, тя майка. Аз ще трябва да купая малко кабелство, да мога... Какво тук, бе? Фак. Не! Не! Бървят, за да умреш, бе. Яш, бе! Яш, бе, майка ти! Мале... Тиква, не знам дали ще ми трябва тиква. Аз той тиква броя мога да направя за сега. Само това. Ами добре, какво е такова? Ба. И защо? Фак. И що път чувство, че оттам не ще мога да изкарам нещо. Айде ще купаме. Я направо се ще направя на камена кирта, че сега спра да се справя добре. Обаче я направя още нещо. Ето един меч. Брадвичка.
Сега това. Добре, пичове, махаме се от тази лига. Нека да продължаваме с капането Explorer. За момента пилешкото няма ми трябва. Ако трябва, ще си намерим. Чове, тая дупка е масивна. Тая дупка е масивна. По-добре. А? Не, съм косо дупкаче. Бяхме косо. Просто бяхме косо. И човече, ще трябва да дупка е направо масивна. Я мога да слезна и безопасно. Yes, бе! Yes, бе! Трябва ми още малко. Аре, бе, само толкова ми има тук. Ти си скапан враг. Умире, бе, да ти е мамай. Фак. Не. Има и скелета. Айрон. Бързо ще го изкопам. И човек, за момент имаме достатъчно айрон да си направим една айрон кил. Няма да се отказвам факта да търся още. Не. Абе, няма да убиеш, бе. Пичове, по-скоро някой друг път ще нападне. Не си трепам малко овци. Тия двата коня, за жалост, не искам, трябва да ги трепам. Трябва ми кожа. Кожа! Без та кожа ми трябва. Коньо, съжалявам. Колко крави. Конче, rest in peace. Коньо, съжалявам.
Аре бе, умри бе. Бях ти бе. Не, снимай! Това колко е затрупано с не. Бе, направо ще ревна, кога ще намеря село, бе, пизда ми, бе. Там последно просто не намеря ми село, почвам къщи и се... Се опитва да намеря тази свиня, на къде избяга да пепам. Къде си, бе, свиньо? Еви, бе, еви, свине. Даже не е свиня, а свине. Мерси. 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 Мерси beaucoup. Какво става тук, бе? Човек, за пръв път вие такова нещо в Майнкрафт. Да пропаднеш в снега. И човек, видите какво става? Не мога, бе. Хора, слизам. Слизам. Всеки момент ще слизам. Бати тъпя сак. Та, пичове, тук ще приключи това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, палец нагоре и се абонирайте за канала. Това беше до мен и чао.